И здравейте хора, аз съм AptoBG и днес играем Stranded Deep. Продължаваме с нашия survival. И последния път бяхме отворили тази конзола. И бяхме таковали хардкейса, един купчек. Конзолата ли къде беше, намерихме Хуел танк, който на нас не трябва. И аз го метнах. И май си бяхме направили един campfire, но не го забелязах къде го сетнахме. И тук някъде близо беше, доколкото помня аз май. Само да видим тук какво сме искали да правим. Ага, да, сетих се Build X. Последния път изобщо правихме ли campfire? Не знам, сега часа е 1 часа. Аз ще сеча дърво, защото трябва да сеча. Лагам се. За да се направи поне един campfire. Само да продължа така. Е това дърво. Ще го отрежа. Ще го сеча дем. Да, то падна тук. Свикнал съм с The Forest, нали, като пада дървото да ми дава логовете. Е това. Още, е това. Е това вече. 100% ето. Добре. Ето тук ще го сложим. Мога хора. Нека да вземем. Играта не са направили само сянката на героя, иначе всичко друго 6. Направихме кемпфайра. Се случва. Това тук. Ще си уловя една рибка. Сърдиня. Хванах я. Уловя още една риба. Улових я, да. Обаче готината риба. Ще се уловя 4, за да се нахраня. Прекалено добре, само да махна тази глупост, защото ни излизат новини някакви на лаптопа. Се удавя. Влизай. Ай, не. По цялото тяло имам някакви нещо като бодли или са коса път и нещо като пътки. Я за първи път го виждам. Хванах та. Сега ми трябва някакъв рак.
Мачете. Хора, имаме си мачете. Само да спомням. Пак слизам. Нищо няма, пак излизам. И само исках да видя какво има. И да отива в моя остров. То става вечер. Так. Легко. Да се ликна и тук рибите. Взема това. Не метнах си копието. Хора. Да запалим кемпфайра. Да вземем да изпечем едно тук рибите. Да сложим рака. Хора, и така се изпичат храните, доколкото мая знам. Къде са това? И ето, сега трябва да кукет сардини изписам. И след малко и рака трябва да е. И рака. Гладен съм. Да спи малко вода. Стига е. Не мога? Не мога, значи ще го метнем вече. Той е свършил, значи. Доколкото аз разбрах. Аз чувам за втори... Аз чувам се за... Не. Знам да има кокос. Сега бе, няма ли? Къде се занимава? Няма ли? Лева прибошка. Да сложим това да се разпече.
Писмо. О. Това да го изядем и мисля това да е за края на епизода. Дано ви е харесал. Аз бях Оптобиги, надявам се да ви е харесал този епизод. Не забравяйте да се абонирате, да харесате видеото, ако искате да има още епизод. Не забравяйте да се записвате за giveaway. Това беше от мене и до скоро!